трябва да си купиме въпит слам трък. Какво да ти пратя? Че аз си викам кафлинг. Мисчай. Аз този мотор го имам, който ми обках. За 135 000 го взех. Беше на... 35% намалено. Бе, де я знам, сега ще видим. Сега ще го смеку. О, да. О, да. Да, да мах сега ж въздух. Не, бе, те така се ядосват без базик, защото като дрифтиш се ядосват много хора. Е така NPC-тата. Че се направя на един пъс. Лула, че Джон предполага нас. Че тук... О, брат! Не ми да. Принесето ми да. Ала, не бе, чай бе! Ти си ми в сервера! Ти си ми в сервера! Да, в сервера си ми. Ма е много такъв, брат. Много е гаден. Махум. Само да сметне на нещо. Май, иначе. Как, брат, какъв е смисъл да сме сами? Вече влезнах в това. Няма сега да ходя в офлайна и такова, защото не е десна. Тук, както забият там. Мен не ме стрелят толкова вече. Просто като сме натрупани ще влезнем. Ако си сам... Не знам. Един печа даже дойде. Не, че се спри на мегази! Еми, чай, аз съм в най-горния град почти. Еми, като игра съм... Там хора по принцип, да блъска на ми. Подкъпчай, подкъпчай, подкъпчай. Васито ще не джуинах нашия си. Shots the phone. Не, фуста. Е, сега ще им бъде. Какво е? Оф, ай, ще направя... Не, скъпа се, бе. Ма това ще го направя след 100 години без това. Така... Онлайн... Не. Абе, сега се ще джойнеш, бе. Не можеш, просто е много малко шанс. На мен вчера ми се падна парите след колата, а оня печае. Ако го правиш от фейн сервера, ще отидем към сеното. Е, днеска е нова колата, бе. Аз обичам траша. Там тръгам, тръгам. Ти са, е, сега да не мога. Не можеш. Прав, при мен е Тревор Пикае. Как да съм сериозен, бе, човек? Да, има първата мисия, дето чука една. И просто се размазва музика на един. Да, бе, Джони ли се кажеш? Ма много ме кефи как му го размаза мозъка, човек. И после отива при уния и някой им покава част от мозъка. Това прилича на слайм, брат, отколкото на мозък.
Puta da bicho. Ima da ne se čuva. A ove čovjek iščakaj, no li ti kam će ne sta drugo? Mi... Kak se čuva? Če je Marta, samo Marta res čuva? Mhm. A ti je? A brat. To je vse tudi tam... Bara nekaj. Ne, vas ne vršim, brat. Tako... Ali je Joy ovaj? Ali ti džave? Čakre? I dame i gospoda, pada ni se. Да беш. Ма аз искам да я видя. Ари бе. Уу! Бра. Брат, това е джинка блиста, канджо. Не бе, без се бавка, аз съм я купил и знам как изглежда. Чакай, аз... Я направих една злата. Аз динка имам. What? Мога да... Чай бе, аз колко... Колко аз вчера съм въртял колелото в един бе. Нищо да няма да бръка. Да те взема с кола. Брат, аз нямам кола. Абе, брат, ела пред казиното просто. Ами аз съм на него. Мисъл... Е... Ето те, сте виждам. И защо си пасив? Давай, не знам аз, защото без искам цъкнах интерапартамент. О, виждаш ли ме, бе, брат? Не ми зачета стрелката. Ама... Не ли виждаш? Са ще вземе мойта, брат. Натам се е запътил нашия. Но количко. Не! До нея си, брат. Там, тата. Да, мерси, че ще ми го вземеш. Не. Аз вече не знам как се такова. А се зни. За един човек. Че го направя? Вайакълс. Only passengers. Passengers. Е, отиваш на долу. Добра, това е мотор само за един. Уи! Все къде си е луд? Да влезам в казино това. А? То... Ти чак са, е, видя, че съм си с интернета. Аз чем си тунимам този мотор. Този мотор струва 225к.
Могу на малиха 40%. Реагируй. One fuck way. Какая атака? Mano, achei que isso te ajuda. Ah, é lute, com gás de completeness, tem a pet jumper. Que dá 500 kills. Não, não me cache se está aqui. É proite, não usa charges. Completeness, tem a pet jumper, a trick, pet stun jumper, que é game is mapa. Да, mano, não знам дали още se въжат, защото... В неделя имаше един TikTok, където беше точно почин в неделя и там казаха, че това е последния ден. Маля, то мотор има 18, да, аз още в събота. Ма не бе, то се получава на 14 април. Много, много след колата. Така, брат, този мотор има толкова много... О, имаме ливери, бе. Бати, готи. Вот това, шо не ми го дах. А, да, бе, са. А, майка ти. Моле! О, бо! Това беше год, брат. Че и с перфект луп накрая. Накай ми ще отивам, ле. Ну, тунинговахме нашия мотор. Не, само за едно място. Не бе, брат, как мотор за 135-ка ще стрелят. Аре, бяве. Що ти изглеждал военен? Виж, че имам някакви ранички на него. Имам 5 ранички. Мога да си слагам някакви гранати в тяга. Лазе... Лазето тише, брат, да се мята. Оле. Моле. Мама, къде бе човек? Не завърши, окей, ама... Моле! Чай, че тука си вика, ай тука ще е много готино, ама се блъснахме на вкарлък. А къде ще ходим? Ма се блъснах в камъка и това ме е такова. Се... Поправко ли тука, а кажи бе? Али дуя, ма не. Гейм бейст. Йей! Ако правят...
Имам чувство, че този мотор не мога по нещо. И сега някакво по. Не. Но много лесно се чупи. О! А, нали щяхме правим тунинг предизвикателство? Чакам да се тупи. Не, бе, прави това си да... Ох! Аз къде, че съвсем скоро разглеждах, то коли няма. То бе, чуй, къде да, е? Да, аз от нещо от Legendary трябва да си купя, защото... Мене, то там всичко да не го натава, да, бе, да. Лей са. Не, бе, то там всичко да не го натава, как се. Как всичко ще че е тунинговано? Почти всичко. Ма, то там е скъпо. Не, смисъл. Не бе, брате, не се готи. Има някой готи, няма. Да, само ако намериш Карин Футу, тя става готи. Ариде! О! Да, Карин Футу... Съжалявам, искаше да изкачиш чилята, но леко ти развалих плановете. Жив и здрав за напред, продължай се така. Да, ти си го обусил. Пари бе, брат, искам да се кача. Не съм губил. И сега някой чайка пада върху масета. Бате... Падна ли бе? Че е падна ли бе? Добре, не вар майнд, просто се прибирам. Ма не варе да идва човек, защото искам... Връщам се до Фианах. А, Лушо, с баунти, бе. Брат, Васе, шо слагаш баунти на Лушо? Аз дори не знам как, бе. Ти пиян ли си? Ма, аз се съм, бе, брат. Аз се... Знам, а тога защо, когато на вас ви слагаха... Не, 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 не. Пате, какво има тука, бе? Майко. Айуе. Абе, маняк, аз се мой излезна, е! Какво, маняк? Какво? Не! Не! Абе, маняк, ти беше... И сега някакво 2000, защото се бържа добре. В такива случаи... Какво става, тайга? Брат, всеки път, когато ми служат баунти за 3000... За 3000 долара, някакъв изтребител идва и ме гръмва, брат. Аз как да съм сигурен? Брам, брам, брам! Ай, маняк! Това мотор не е от стомана. Нямаме сръж. Пате, за първи път го виждам това, бе! Има някакви печали, където си седят тук. Така говори той. Преди 2 години. Амин. Ето, кой не му е гледал камера. Преди 1 месец ми вика, ти пиян ли си, как ти мутирал гласа, че и това на Вали Иванов. О! Ма брат, имам чувство, че ти не ешь мутирал колко. Абе, маняк! Абе, маняк. Ма брат, ти ми гаеш мотора, гаеш ли мене, как да стане? Кола, младце? А, ето. Стой! Стой на място!
Полиция, федерални, вътрешна сигурност. Излиза от колата. Аре, лай, конфискувам ти колата. Вътрешна сигурност. Дом Василев, вътрешна сигурност. Защо тичам като костено от камане? Аз даже ти влизам отблизо, ти ме биеш с някакви калаши ти, брат. Как да съм сериозен? Не дай ме господа. А, не бе. Wait a minute. We know more talking. If I flow, when I'm going back down. We should play my press project. Oh. Макво не спирам, го показвам. Това сега ми прозвори да се блъсне. Е, тук май имаше един джъмп. Тук има един джъмп, да знаеш. Един от най-тъм. Так, кола малко трудно, но трябва да се засиш му. Глеса. Имаме молотовки. Не бе, брат, скочи да си изпълниш тако един джунгъл. Ето къв дясно. Трябва да стигнеш след тротуара. Аз всеки път праша е тако. Добре. Аз всеки път като падам тук, аз винаги трябваше да падам тук. Въсе тук къде е, брат? Идваме. Мале, въсе тук още има гората, ме. Колата ми кара с... Не знам, брат, конфискувах кола на някаква жена. Кои ще стане, ако го метна през въсе тук? Тя тази жена още на... Още се учи, брат, явно, колата ти се движи 20 км. Още се учи колата, бе. Не бе, жената се учи, бе. Ма с някаква трошка да дига 22-2. Някаква семейна. Оф, не бе, брат. Просто оставам тая кола и... Че? Който не си е поръчал куро... Дом Василев, вътрешна сигурност. Конфискувам ти колата. Слизай, блок. Който не си е поръчал курва в апартамента му, не играл дити. Не, що я бия, бе? Аз мога ти дам всички номери на курва. На груба в тик-так. Там. Иначе имам само на една. Аре, тя тази по-бавно, дори от... На някаква жулиет ли беше? Какви са тя трешки, е? А, имам и на някаква Ники. Аз имам на Чита. Але... Забравих името. Още е тук ли си? Дядо му нещо го викна. С какво? Дядо му нещо го викна. Май сега точно преди да си ми казва. Защо бе човек, бе? Защо бе си ми? Че бе, как е си казва? Явно с колана съм тръгнал. Оле, маняк, как се казваше жената на гошето в GTA? Сара, кажи бе. Къде е съм? Той знае. Рест ин пис на безимената жена на гошето. Гошето винаги я гаеше, като я бъде. И в крайна сметка си умре. Бе, шо ми изнемагаваш? Тя от кво бъра, гошето ли уби? А? Гошетеля беше убил или някаква зуполка?
Не бе, брат, винаги като я видя блъска. Тя е безсмъртна. И вече сме в града с трошката на Васе, преди 3 минути те видях близо до квартала на богатите, сега си малко от него. Еми, брат, това е трошката на дедо Иван, брат. Какво? Тя на 200 години тая кола. Колата съм ти. Ето ма! Да, сигурно е Леджи Ероса. Ето ма, виж трошката. Е Леджи е, нали? Къде бе? О, верно е, лампадата тропо срали. Е, брат, тая е милион някъде, аз ще си я взема. Е, не бе, аз ще им, да си имам в гаража. Е. Да, бе, знам. Да, 916 хиляди стро. Е, беше. Хилок? Да. Въше? Това е трошката на дедо Иван. Въше? Ау. Ау. Не дам ти гепи. А, и ще да извадя гайчния ключ. Аре, убима, убима. Убима. Ниска, мая. Сега идвам, бе. Ти ме уби, какво да идвам? Това е спокойно, е спокойно. Е, спокойно и ти усещам как ще излета. Уи! Как панда, бе, брат? Аз бъд тупа, ика. Беса. О! Абе се яма от... Абе, брат, какво премо гиро... Не, бе! Без да искам го направих това. Да с... Аре, шо няма fire respect, бе, удар, бе! Шо няма fire respect, бе! Еее! Ти ще умра на червена съм, бе! На червена съм! Пти ме, бе! Ма се, гледаш ли ме са? Inventory snacks, не, моля те, гледай! Гледай са! Гледай са! Не мисля ти, че inventory snacks. Няма те стрелям, бе! Ма inventory snacks. Ай, маняк. Умен си. Аз исках да се гръмнем заедно, пъти ми да стана пъти. Ама! Уи! Да, съм инвентори снакс, той вика искам се застреля. Толкова ли ги ядеш тези снакчета? Ма те не ме хилуват, аз кола направя. Чакай, стой, стой, стой! Взявам трошката на дядо Иван и ето до магазина. Трябва да си купа снакс. Не бе, брат, какъв чипшета магазин е? Чипшета с пиле, с паприка. Добре. Васе, гледаш са, гледаш са екшен. Искаш екшен, екшен, получаваш го. Гледаш ли? Гледаш са, гледаш ли, гледаш ли? Гледаш ли, луд? Аляха, па! Шотца, и аз не знам що си. Ето, ето, да без... Абе, маняк. Не бях аз. Направо. Така. И! Нека влезем. Що не ме удръжва? Ай, да, кой е да бест? Ари е маняк, удари ме. Аз си купа фестивал Буста. Фестивал бе си се прави на новото. Абе, маняк! Точно си намерих кола, брат. Аз искам да се убия, брат. Вие с Васето ми сте вредте в лицето, човек. Всеки път. А не, маняк, аз искам да се убия, брат.
И ми влиза... Аз бяха какво е, какво... две звезди, защото се разпаунах. Чудно. Ебати готино. Така, нека се върнем на нещата кола. Но всъщност няма да е. Йо, фау, фало, дара, дара, да. Ма аз си дам да ме убиеш, че не го правиш. Убием. Бра. Мара убием. Аа! Как ми напали газа, брат? Така, това е отмъщение. Това е отмъщението. И сега аз просто всеки да си поръчи Клай Токс. Това как ще ме убие, мазно? Не, ти беше отмъщение. Сега си всеки си търси колата и така. Кой сега ще ме убие първи, нека видим. Чакаме. Естествено, на двете страни ще има хора. Абе, брат, какво бе? Чакай, Васе, спряме, стреляш! Кой те стреля, не съм аз, аз съм в колата, бе. Васе, ама убие. Аре, уби ме, брат! Уби ме. А, спомняме точно пред полицията, бе, маняк. Еми, ще ти навлека, ме, приятно. Чакай, бе. Ах. Аре, е, да си купим някакви бронирани ванчета и бягаме от 5 звезди полиция. Абе, какви бронирани ванчета, бе? Човек, те тук с тук. Война ме гонят тук. Какви 101, това е една 2 звезди полиция. Дайте си някакви ванчета и 5 звезди да направим. Е, гледайте, аз сега ще потърся за някакво бронирано ванче. В джоба ми. И е тук... Сега ще потърся за някакво бронирано ванче в броня, в джоба ми. Така, дами господа. Ето това е перфектно. Аре, уби ме, бързо е. Какво? Имаше. А, не, оставях я на... Това, на... Моле! Ето. Аре, уби ме, бе. А, е... Та, що е безплатна? Yes. Брат, Васе, казахме ти, ама това не го използвай за предизвикателството. Лампада, не бе, аз да си взема лампада и тропоса, нали? Да, ама не е такова и... Да, бе, добре, бе, добре, бе, добре, бе, добре. Само да се имам. Никой да не кава, откъде ще си взема кодите. А, е, този другия ми гараж беше там, където ми беше на майното му. Ааа, ми аз значи съм имал три. Еба ти готвам. Е, аз тази кола си я сложих там в оня гараж, дето ми е горе до най-горе в ляво на лапа. Сега, бе, търси си кола, бе. Трябва хода до... до чак до там, за да мога да си добре какво. Ай, търси кола, бе. Така. Че едната маска беше тука, а другата ви я оставих пожарна, брат. Това пожарна, брат. Дай бъде сериозен, бе, човек. Давай, търса, бе, чакай малко. Пъти. А, ето е генг ванче, брат. The Glaze Gang Burrito. Брат, са отсъти камче ванче, така не се готи. Карин Курума, е така, кой е добър избор. Чай са, ще проверя в... в това. Последния сайт, Карин Курума, готина е. Васе... Много е готина. Бронираната или не бронираната? Не знам. Брат... Какво е значението? Бронираната е 500 бон. Е, не, тая е 95. Не си я взема. Фака... Фака... Гроти... Възможно. О, добре, взимам я та. Гротия, ма брат, тая е Тунингона. И моята вече е поръчена официално, дами и господа. Ето е и бронираната. Чакай, бе, не ми дава. Те полицай, айде, убиха лю. BFB-та. Тя е да им взема куршовите за помпи. BFB-та изглежда яко. А! Коя? BFB-то.
Давай, да. Не бе, от който искате. Е, тук от... Ай, Марто, знае. Чому е там. Защото нямаше да я връщам. Ако беше отдолу. О, линейка. Еп! Марто, знаеш една кола от последния сайт Vapid Dominator? Да, мога. И на какво ти прилича? Какво по да ми прилича? Vapid Dominator. Ти искаш по едно време не да я взимаш. Кога? Не бе, не бе, не бе. А, ясно. Сети ли са? Да. Ма аз не мога да направя по този начин. Възможно. Да, защото няма такива либери. Ей, ясно. Не, не, то няма да има такова либери, ама ще има такива цветове. Така че бих си я купил. Брат, над 100к. На Кобра Кай там главния игрекан ще трябва. Васе, слагаме цена на 100к. И те там... Ай, стига, брат, ти сега ще си вземеш някаква за 30к. Да, бе, добре, бе, добре, бе, добре, чай си. Моята има 23 функции. Но той няма нормална кола, но всичките са някакви... Не. А, ето е, бе! Оселот P6. Аре, ще ви чакам с тая кола на Лос Антос Къстъмс. Оселота изглежда яка. Но... ще потърсим още това. Давай, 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 давай. Те поне са тунингони, ама някак. Как ще са тунингони, бе, брато? Оттъп ли ме правиш сега се? Даже динката, като си я купих, си беше тунингон и не може не, да правиш. Не, това е така. Просто сложено ливери от играта. Защо те състезател? Да, и не ми даваш нищо да правя по нея. Ами да, защото ливерите те са на спонсори. Ето е моето лепче, бе, брат. Най-скърмазната кола за 2021. $200 to $500. Ето е, Сенце, виж колата. Чакай малко. Ще сгаза, за да ми я видиш. Не, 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 не. Имаш късмет, че при мен има полиция, че набрало. Набрало. Добре, де, вместо 200 до 400. Мале, моята ще играм на тази успуховете, бе. Мислях да си взема тази като на док. Пали кът... Пали... На кой? На док ли? Да е 500 000. На брат, та на ауспуховете звучат като на 100 на док. Случай с Асенс. Чуваш как да ги до тебе? Тя че е малко пахна. Ама я какво не аз висна коли, ай. Брат, тук има още полиция вече. Не, моля! То светофар е по-здрав от колата. Just now. Не бе, ето е. После ще си купа едно моторче, че ми хареса, значи са за кола. Слушай, я успиха. Али де? Бе, тая купа просто. А, как ми се кажеш тая тъпата кола от Дето Мава Маняк? Бягай, батко! Как ми се кажеш тая... Няма да бъде нищо. Как се кажеш тая колата, бе, ти я взех от мистерите от това, оня, в това ванче? Ами... За ко ти е? Да го смена! В смисъл, защото няма място в гараж. Подвикна ме, как ти замъкна.
Ай, да, с цялото. Аре, дай да пробвам изучим бъркно, че те се още му. Давай да купувам. Не бе, брат! Точно я купувах! Ми... Като искаш да скоро да направим предизвикателството, пускай. Ай, ми хубаво, значи ще гази още. Спокойно, ама се. Ма то си е за теб, аз съм спокойно. Бе, явно е няма си купувам това. Едно ги кът пължих, пичага! Аз едва те докосвам! Ама, няма значение, рискаш ми всичко! Е, и то точно като цъкна бай! Е, кай ги малко тя галти. Следващия път... Е, аз ми не че не мога да избутам от такова. Аре, Лу, ти нямаш ли да си поръчваш клава? Е, купи си... Оф... Патриот... Абе, Васил... Найтблейд... Да, ако те сгава сигурно... Колата ми може да джъмпва до твоята, така че... Найтблейд беше един черен мотор, нали така? Де да знам... Абе, точно така, Найтблейд беше един мотор. Вулкар Фагалуа спортсмен. Има над 23. А, 25 ралки. Глед, виждаш ли те ралки? Оф. Не, много тупи. Бре, защо всичко трябва да е раздясно? Чазис. Тук, кой ще слагам, бе, брат? Ай, купам. Бел. Залки. Ай, купам. Песни. Лайц. Ами аз очки са имам ки и ливери, дами господа! Чай си. От имаме някаква лента. Имаме тук това. Окей. Бати лудите. И последното. Накрая ще го решу. Огледала. Добре, най-плейте било мотор. Хубаво е, аз ще ходям. Как така, как да си повече шкурси? Ой, а ето чем да ям.
Umore. Ja spusti. Ma se che te come non ho 20 schede ne ho dato. Sono scappato. Ah, vediamo. Da. C'è.
Что за как бы смесь? А? Это к? Добре, разбрах. Трябва да направим следното. Бахте скъптура. Не проверим нещо по-ефтино има ли. О, да, определено има. Правим така. И правим ето така. И последна стъпка. Ето така. Само да видим с колко пари останахме. С почти 6 милиона, всичко наред. Искаме да излизаме, искаме да излизаме. Така. Ето ме и мен. И са зелени светлини. Аз двигатели и такива работи не съм изслабвам. Нищо не съм правил, само отвънка. Какво? Що? Защото никой си харесва бяха много скъпи. Не ми се даваш толкова. Не съм за бързината. Не е лошо. Честно казвам и не от най-добрите, но не е лошо.
Нека да не се да се опитам да направим нещо. Е, бас шита. Толкова друго ще правим сега. Светълто ни по езиката стоим. То няма око. Да, да, ама...